Здравейте! Нидерландия най-накрая даде зелена светлина на страната ни за влизането в Шенген. Вие сте с предаването директно по телевизия България On Air. Може да ни слушате и на частотите на радио България On Air в цялата страна. Ето още от акцентите тази вечер. България настоява за дата за влизане в Шенген и по суша и вода. Денков, президента на Румъния, председателят на Европейската комисия и австрийският канцлер се срещнаха в Брюксел. Анализ на шансовете на страната ни правим с журналиста и международен анализатор Петър Карабоев. И още. Конституционната комисия в парламента се събира извънредно в събота. Ще успеят ли депутатите да приемат промените в основния закон до Коледа, каквато заявка вече направиха? Разговор с преподавателя по конституционно право Орлин Колев. Започваме с разговор по новината от последните минути. Нидерландия склони да пусне България в Шенген. Анализ по тази важна международна новина, както и за развитието по кризата с поредния български кораб в Арабско море, правим сега с моя колега от вестник Дневник Петър Карабоев, на когото казвам добър вечер. Добър вечер, здравейте. Сега, правим уточнението, че зелената светлина сега не означава гаранция за влизането на страната ни в Шенген още от 1 януари. Първо да чуем какво ще каже парламента на Нидерландия, нали така? Точно така е. Да, решението е на нидерландското правителство. Това е все още правителството на Марк Рюте, който каза, че се оттегля от политиката. Т.е. това са последните му седмици, може би месеци дори, там е сложно малко с новото правителство, но е решение на неговото правителство, което е внесено, депозирано е в парламента в Хага. Това е новина. По някакъв начин беше ли очаквано това? Още повече днес премиера загатна в едно свое изказване, че очакваме положителни новини от Нидерландия. Да, приблизително час преди да се появи новината, поне при нас потвърдена от голяма агенция като Reuters, имаше съобщение, че премиер Денков от Брюксел казва, че очакват позитивно развитие. Точно това, което аз казах, че се е случило. Със сигурност тази среща, която в Брюксел се е случила в кулоарите на Европейския съвет, е изиграла важна роля. Между другото, тук само за нашите зрители може би любопитен момент, че се оказа, че май заради тази среща австрийският канцлер е бил извън залата в момента, в който се е обсъждал 12-тия пакет санкции срещу Русия, срещу които Австрия има несъгласие, и той е бил прият без австрийците. Да се каже, говорейки за нашия проблем, сме решили един европейски проблем. Санкциите 12-тия пакет минават. Да, очаквано беше това за хората, които следят внимателно този процес и знаят какво се случва, но са помолени да не го публикуват, защото публичността в случая не играе добра роля. Българската позиция, политика и подход в случая за Шенген е именно поради това по-различно от румънската. Румънците са малко по-шумни, малко по-емоционални, призовават техни депутати и евродепутати с санкции срещу Австрия, което беше обяснено, че би предизвикало пък обратна реакция. Премиерът Денков каза малко по-спокойно, малко повече търпение, но това беше очаквано. Имаше кореспонденция, за която стана дума между Хага и София в този план. Начинът, по който са подредени събитията, близостта към определени големи политически семейства в Европа, на България и на български политици, определено изиграха роля. Марк Рюте е дал сигнал и сега го изпълни, че до края на годината ще направи възможно неговото правителство да депозира решението, защото смята, че и ние си свършихме пък работата през това дали време. Обаче, дали обаче този нов парламент на Нидерландия ще подкрепи това решение? Задавам този въпрос с условността и с ясното съзнание, че начина, по който се развиха изборите в Нидерландия, изобщо не изглежда по посока на на това европейско мислене. Трябва да видим как ще бъде сглобен този парламент наистина, като имам предвид като баланс на политическите сили, дали не антиевропейската, но силно евроскептичната партия на Херт Вилдерс ще има достатъчно тежест, за сега като бройка не, за да спира, ако прецени, че всъщност това е основание да спре членство на България в Шенген,
Аз мисля, че те биха по-скоро подходили по-прагматично, като изискат от Европа също да вложи много повече усилия за защита на българската граница. Например, подсилване на Frontex, например, българският довод, че когато влезем в Шенген, полицаите, извинявам се, гранична полиция по границата с Румъния не може да бъде преместена на южната граница. Така че има доводи, в абсолютно технически, логични доводи, които новия парламент в Нидерландия трудно би отхвърлил. Имайте предвид, че да, със сигурност имигрантската тема е все по-голяма тема и проблем в Европа и до година ще бъде още по-голяма заради европейските избори. Което е посока на това, което казвате вие, подсилване на границата. Дали обаче по-скоро тихата дипломация или добре свършената работа от страна на България станаха причина, буквално преди минути да чуем тази новина, че нидерландското правителство дава зелена светлина на страната ни след години упорство в обратната посока? Аз мисля, че да, българската има нов, по-прагматичен, спокоен подход в българската дипломация и бих казал, че според мен България се оказа с малко по-широка мрежа от контакти в случая спрямо предишни години за лобиране, да употребим тази дума, за активиране на достатъчно гласове от чужди държави в полза на България, а не само чукане на една врата с твърдението, ама ние от 2011 година сме готови. Не става така. Трябва да намираш подходящите хора, с които да говориш, подходящите аргументи. Със сигурност добре премерена дипломация. Хората, които го свършиха, заслужават адмирации. От премиера Денко, вероятно външния министър Габриел, просто не съм чувал точно външно министерство какво има да каже, но тези хора рядко говорят публично и за това са ефективни тогава. Със сигурност там хората са свършили работа и в Брюксел, и в Хага. Но ходовете, които имам предвид, довеждат до това, че единствените, които остават, говорим за хипотезата, че Холандия, Нидерландия ще ни пусне. Остава Австрия обаче. Тогава остава Австрия. И всъщност така беше направена цялата схема, че не може и двете държави едновременно да ги убедим в един и същи момент. Различни са мотивите на двете страни. Различна е политическата ситуация, парламентарната, правителствена и така нататък. Затова се хващаш там, където мислиш, че можеш да отговориш на съвсем рационални аргументи, полагаш усилия към Нидерландия, получаваш резултата и Австрия се оказва сама. Никоя държава не би искал да се оказва сама и да се обяснява пред останалите 26 държави, а да кажем останалите малко над 20 държави в Шенген. Защо и как продължава да отказва с аргументи, които всъщност не могат да бъдат покрити от България и Румъния? Вие смятате ли наистина за абсолютно реално на 1 януари страната ни да се окаже абсолютно пълноправен член на Шенген, не само по въздух, но и по суша? И по вода, разбира се. По документи теоретично е възможно, тъй като, както и премиер Денков каза няколко пъти, работим до последния работен ден на годината за тази кауза. Той има предвид края на испанското председателство. Uh-huh. Разбира се, че работа може да продължи със следващия председател, но технически има възможност това решение да бъде оповестено дори, тъй се каже, на подпис. Тъй като посланниците, представителите на европейските държави се събират редовно, мисля, че поне един до два пъти, казвам, до два пъти седмично в Брюксел, може абсолютно, дори без да има свикване на съвет, дори да е виртуално свикване на съвет, или на който вътрешни работи и правосъдие, или на който иде друг съвет, европейски, т.е. на министри, да излязат двете държави и да кажат да, съгласни сме, България може да бъде от 1 януари. Реално казвам, това е теоретично. Технически това няма как да стане, тъй като изисква известна подготовка техническа. Много по-вероятно е да стане в първите месеци, да кажем първото 3 месече на 24-та година. Няма нужда, след като имаме одобрение, да бързаме и да започнем с бъркотия и с хаос. Важно е да не, че не се е случило по някакъв начин. Не, че не се е случило, в случай няма нужда да бързаме. Казвам, че след като сме толкова повече от десетилетия са работили хората,
Айде пък да изчакаме малко няколко седмици и да го подготвим технически, за да се случи както трябва. И по друга тема, свързана с международните новини, които пряко касаят България, ми се искаше да поговорим, макар че времето доста напредна. Това, което се случва с плавателния съд в Арабско море, край бреговете на остров Сокотра в Йемен. Следим всички с особена тревожност това, което става. Последните новини показват някакво движение. Според вас това твърда тенденция ли е да бъдат атакувани и превземани кораби в тази част на света? Да кажем за нашите зрители само, че в случая май не са йеменците, не са хутите, да, които също се включиха в войната между Хамас и Израел. В случая имаме събуждане, изглежда, на сомалийското пиратство. Но, слава Богу, Европейския съюз има военноморска операция там. Флагмана на тази операция всъщност е тръгнал към кораба Руен на пълна скорост, за да стигне до него, преди той да влезе в сомалийски води и пристанище, за да види каква е ситуацията. Със сигурност това са хора и командоси обучени как да освобождават тези кораби. Ситуацията е малко по-различна, но е опасно, тревожно, просто защото заради... Аз бих казал, даже от войната на Русия срещу Украина се събудиха тези сили и помислиха, че могат да правят каквото си искат. Отново им е позволено. Вероятно няма да бъде позволено тази част от корабоплаването на света да бъде отново застрашена, защото тя е изключително важна за търговския и петролния трафик. И освен, че има военноморска европейска сила, американците събират военноморска сила пък заради Йемен, за да се плава спокойно. Танкерите, казвам отново, Суетския канал, всички в Червено море и в Арабския залив, за да може да се плава. Това е положението. Нямаме новини в какво положение са българските моряци на кораба Руен. И то всъщност това е по-тревожно. Какво се случва на борда на Руен? Какви са вашите очаквания? Как ще приключи този случай? И може ли да правим паралел между това, което видяхме при предишните ситуации с пленяване на кораби? Ами това, което предишните, които имате предвид през последните дни и седмици, вероятно ще бъде по-скоро повторение на сомалийски сценарий. Има очевидно три варианта, аз един я казах. Да отидат, да видят какво е положението, да го штурмуват и да заловят въпросните пирати, да ги откарат, за да ги съдят за пиратство. Второто е пиратите да се предадат. Когато имате пред себе си фрегата с командоси, никой не би искал да ги посреща. И третото е кораба да бъде все пак ескортиран в името запазване живота на българските моряци. Той да влезе в сомалийско пристанище и да започне преговори между собственика и застрахователя на кораба за освобождаването, тъй като там целта е единствена – вземане на пари. Не е свързано с свобода за Палестина, спиране на бомбардировките в Газа и така нататък. Долгоре това са трите сценария. Да, предстои да видим как ще се развие и този международен проблем. Очакваме и вероятно до дни или часове реакция от Австрия по отношение на членството ни в Шенген. Благодаря много, Петър Карабоев от Дневник, с коментар по двете изключително важни за страната ни международни новини от последните часове. Връщаме се в студиото само след минути реклама сега. Конституционната комисия в парламента се събира извънредно в събота. Ще успеят ли депутатите да приемат промените в основния закон до Коледа, каквато заявка вече направиха? Разговор с преподавателя по конституционно право Орлин Колев.